Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Земеделска професионална гимназия Климент Тимирязев, град Сандански, представят Обща селско-стопанска политика за младите. Доматите могат повече. Европейският земеделски фонд за развитие на селските райони насърчава кооперирането между земеделските производители и повишаването на конкурентоспособността. Това става чрез специална мярка – създаване на организации на производители. Тя подпомага малките и средни стопанства за производството на висококачествени земеделски продукти според европейските стандарти и улеснява достъпа им до пазара. Таня и Симеон учат земеделска професионална гимназия в град Сандански и имат идея как да допринесат за развитието на района и да разкрият нови работни места. Ето и как те представиха своя проект. Те дописват. Ако искате, почвайте Симеон на среща. Да, да. Аз се казвам Таня и съм от Сандански. Моя колега се казва Симеон. Симеон, съм от Кромидъл. Да. Значи, ние обсъждахме и решихме да изберем една идея, която е свързана точно с селския район, територията на село Лиляново, което се намира на 10 минути път с кола от Сандански, посока нашия Балкан, Попина Лака и Торичка Черква. И решихме да създадем кооперация на екопроизводителите в това село, тъй като в момента има реално действащи много такива, които се занимават с отглеждането на червени и на розови домати, само че тези са малко по-късно от доматите, които са по пазарите и тогава са с по-висока цена. Също така има такива, които се занимават с отглеждането на кокошки и на риба. Има изкуствено направено водоем, в него се отглежда рибата и решихме да направим такава кооперация, че да ги обединим. И като за начало, те в момента действително правят продукцията си, я предлагат на самия път, който е до Попина Лака, до Торичка Черка, и там продават и наистина имат доста купувачи. От гледна точка те са улеснени, нали, към инфраструктурата, по-бързо на снабдяване и всичко останало, и даже на клиенти, които сами търсят тези производители, за да си набавят нужните неща, тъй като има много хора, които прекарат по-голямата част от времето си на Балкан на лятно време. Значи целевите групи, ако искаш, можеш да говориш тук вече. Значи, целевите групи ние избрахме да открием нови работни места за млади и иновативни предприемачи. От друга страна, нашите потенциални потребители ще бъдат всички хора, които ще пътуват на нашия Балкан или Попина Лака и Торичка Черква. Това е нашата целева група. Например, към целите на проекта. Те са обединяване на младите производители. Това, което казахме за производители на домати и отглеждането на кокошки и отглеждането на риба. Обединяваме ги в едно, като правим една кооперация, която ще подпомогне за закупуването на дадените продукти от туристите, които са тръгнали към Балкана. Отделно откриваме нови работни места за целевите групи, които обяснихме преди малко, на младите и иновативните предприемачи. Увеличаване на производството също за нашите продукти, също разширяване на дейността, изграждане на име и марка на самата дейност, която ще извършваме. И това е общо за целите на проекта. Да, благодарение на това, което кандидатстваме, един вече разширим целия си кръгозор и можем да направим така, че да открием и такъв един вид фирмен магазин на територията на самия град и да снабдяваме други магазини с нашите продукти, те ще са екологично чисти. Значи дейностите тук се споменава за постигането на целите, значи увеличаване на приходите чрез реализиране на повече продажби, евентуално промоциониране на продуктите, като примерно промоция в пакет и отстъпка на цената в количеството и поради сезонността на нашите продукти, тъй като повече това е лятно време. Трябва да успеем да привлечем повече редовни клиенти, това е една от основната ни цел. Разширяване на дейността на кооперацията, т.е. от към земи, приобщаване на други производители на територията, дори на града. И така да накараме и повече млади хора да се занимават с тази дейност. Времетраене на проекта от 3 до 6 месеца. Ще ми дадам за това нещо. Партньори. Партньорите на организацията.
ни са други производители на територията на град Сандански. Както тя, както моята колежка каза, ще предаваме нашите продукти по заведения и магазини, да кажем, което ще ни подпомогне за увеличението, например, на производителността и дори на приходите. От друга гледна точка. Значи резултатите и какво очакваме да постигнем? Нови умения на персонала, най-вече квалификация и нов туристически продукт. В смисъл разширение отново на продукта и улеснение на туристите да не търсят магазини, а просто когато им е на път да си закупят продукт. Допълнително финансиране, това са спонсорите и дарителите, лично финансиране, което се действа от нас, и финансиране от Европейския съюз или приходи, да кажем субсидии, които получаваме от тях за реализиране на нашия продукт. Нашия продукт може би от част се нуждае от рекламата, тъй като веднъж човек, който е потребил от нашите продукти, когато е пътувал за нашия Балкан, вече ще е запознат и ще знае, че не му се налага, примерно, да речем даден магазин да закупи, или примерно магазин се намира на територията на града и вместо да купува от голямите супермаркети яйца и да евентуално да ги струши, докато стигне до хижата, той като минава по-бързо ще ги вземе и след 5 минути той вече ще се е прибрал. Рекламата ни тече по медиите и онлайн най-вече. Благодаря ви, много ви благодаря. Thank you.